Чували ли сте за трика с сода и мед, който прави члена твърд за часове в леглото? Момчета, вие дори не си представяте. Мъже до 80 години сега могат да издържат по 2 часа без спиране, просто като използват този трик с сода и мед. И най-хубавото, без необходимост да гълтате онези таблетки 30 минути преди, знаете, цялата работа е в това, че този 100% натурален трик действа като унищожава истинската причина за отпуснатия член, която между другото изобщо не е свързана с възрастта, тревогата или бирата в края на седмицата, а с тихата напаст, която се крие в кухнята при 9, 10 и 7% от българите. Най-приятното, когато момчето изкара това от организма си, сякаш по магия той отново става твърд като камък, винаги когато трябва и с такава мощ, че всеки 20-годишен пацан ще му завиди. Има кратко видео, безплатно, без реклами, където специалист показва как на практика да се прави този трик с сода и мед. Гледай там и узнай още един секрет на актьорите от филмите за възрастни, как те държат члена твърд по време на снимките. Нещото е просто, но тук не мога да го разкрия. И гледай сам, там има доста горещи кадри, разбрали? Натисни, научи повече, точно сега. Защото ще оставя това в ефира само за няколко минути, така че ще може да го види само този, който натисне линка в тази секунда. Гледай и после ела тук да ми благодариш.